Стълбището. Радиофорум на Дарик за идеи с Константин Вълков. Стълбището на Дарик Радио. Събота сутрин. Добър ден на всички, които ни гледат на живо в цялата страна и навсякъде във Facebook страниците на Дарик, както и на сайта Дарик.бг. Слушайте ни на живо, излъчваме от централното студио на Дарик в София. Моят първи гост е професор Калин Янакиев. Добър ден, здравей. Добър ден. Радвам се, че сте тук. Попитаха Атанас Славов, министър на правосъдието, гост с миналата събота, каква е идеята на правото, но в философския му контекст. Ще попитам и вас, да въдвори справедливост или да извоюва мир? Разбира се, че да въдвори справедливост. Справедливост обаче съгласно едно понятие, което се нарича естествено право, сирич онова, което съвпада с базисния човешки или, нека го кажа така, християнски морал. Значи всички законови разпоредби, които действително са съгласие с правото, трябва да са в съгласие с това именно естествено право или базисния човешки морал. Добре, тъй като се спекулира с фразата, ако мога така да нарека, християнски морал, как бихте дефинирали вие? О, няма в да мога. В съвременния контекст има. Вижте, няма да мога да дефинирам, но ще направя някои разграничения, които са изключително важни. Когато в днешно време много хора говорят за християнски морал, те свеждат християнството до нещо изключително банално, което няма нищо общо с християнството. Обикновено, ако попитате любителите на християнския морал или на християнските ценности, както казват, те ще ви кажат семейството, хетеросексуалното семейство. Ако това беше християнството, то нямаше да се отличава от повечето световни, не само религиозни култури въобще, изобщо от природно даденото на човека. Християнството обаче е дълбоко парадоксално и това, че е успяло да завоюва за себе си огромно количество от света, се дължи на много други неща. Вижте, християнството, Христос ни казва да прощаваме на ближния си 70 пъти по 7, т.е. безкрайно много. Той ни казва също така, че наш ближен е онзи, който се грижи за нас, независимо от каква народност е, от каква вяра е. Това е притчата, да речем, за добрия самарянин. Христос ни казва, че трябва да се радваме дори на онези, които ни мразят. Христос ни казва, че не само тук е живота, а живота е онзи, който е в съгласие с истината, независимо дали той съществува тук на земята или не. Христос най-накрая ни е обещал изцеление от смъртта, последното и най-дълбоко зло, което означава, че банализмите, които се говорят от тъй наречените нови консерватори, нямат нищо общо с християнството, а и изобщо онези, които ги говорят, най-често не са поглеждали Евангелието, не са поглеждали огромното и дълбоко творчество на тъй наречените отци на църквата. Нямат, разбира се, никаква представа от богослужението на църквата. И най-смешното е, че ревнителите на християнските ценности обикновено предпочитат да си поспиват в неделя сутрин по-докъсничко, да си почиват като хората, но на литургия тях няма да забележите. Ето, например, ще видите, защото се черкуваме в един и същи храм с споменати от вас Атанас Славов, който е либерал. Така. Знаете ли, много е интересно, понякога обвиняват нас медиите, ние ще стигнем и до този разговор, защото е важен, че когато било то от провокация, дезинформация, проактивна пропаганда, във връзка с налагането на определено схващане, както в момента, що е то християнска ценност, ние едва ли не трябва непрекъснато да каним други говорители, които да опровергават
това. И снощи попаднах на една книга, която прави на пух и прах всичко това и казва, не, не трябва да се канят хора, които да опровергават провокациите, пропагандата, фалшивите новини, а хора, които казват нови идеи, защото обществото има необходимост от нови идеи. Какво мислите за, вижте, за това? Все пак ще кажа, че онези, които провокират, особено в нашата медийна среда, трябва да бъдат опровергавани. Значи, вижте, в последните дни в България действително се спука един цирей. Буквално се спука един цирей. Много от вашите колеги по другите медии бяха учудени защо така изведнъж толкова години е имало домашно насилие, толкова години са се случвали такива неща, изведнъж обществото се възпали и даже започнаха да измислят конспиративни теории, според които това било поръчано от посолството, както се казва, и така нататък. Понякога има моменти, съжалявам за учения термин, но има едно гръцко понятие кайрос, т.е. подобаващия момент. Момента, в който става завръзка или развръзка на нещо. Много, много дълго време в обществото ни бяха внедрявани идеи, които го разделяха буквално дуалистично. Елит, който е либерастки, служа си с техните думи, еврогейски, развален, презрително отнасящ се, и народ. Народа пък бе стилизиран като примитивно-изолационистки, изцяло забит в патриархалните традиции, фобиен по отношение на външни сили, мразещ този или онзи в традициите още на ранния 20 век, великите сили, в днешно време Европейския съюз и Съединените щати. Този дуализъм буквално породи този тип субекти, от които българското общество се възмути след случая в Стара Загора. Това е крайно опасно. На това трябва да се противодейства. Няма как да не се противодейства. Трудно е обаче да се противодейства в нашата медийна среда, в която по централни телевизии непрекъснато бива канен, да кажем, ръководителя, там шефа на българската фашизоидна партия Възраждане, в която по българското национално радио целоседмично ние имаме една семейственост, от една страна Петър Волгин, от друга страна жена му. Когато веднъж споменах това в някакво свое интервю в БНР, те буквално настръхнаха. Там това не може да се произнася. Ние имаме там ежедневна путинистка пропаганда. Всички тези дуалистични разделения обаче, и това трябва да се знае, всъщност са експорт от нацистка Русия. Русия в момента има дуалистичен светоглед базисно. Русия е ноевият ковчег, в който ще бъде спасен човека. Това е според един техен идеолог Проханов, и целият останал свят, който е потопен в перверсност, порочност и така нататък. След това, спомнете си, че в началото на агресията в Украина Путин там щеше да воюва също така с гей-идеологията, която и там я имало, видите ли. Света въобще е разделен на разваления Запад, консумеристското общество, разчовечаването на човека и тъй нататък. И от друга страна, светлия полюс, ноевия ковчег, това е Русия, която е християнска, която е традиционна и така нататък. Този дуализъм, аз се сигнализирах, но тогава горе никой почти не обръщаше внимание. Хайде, стига с тая Русия, обикновено ми казваха. Още от 2011-12 година тази дуалистична идеология, не християнска, а дуалистична идеология, се внедрява в България от най-различни публични личности, а най-сетне тя беше, вече е и парламентарно представена. В България има
буквално фашизоидна партия. Каква е опасността обаче, само още малко по темата за насилието в България и това, което се случи в Стара Загора, отложеното правосъдие да доведе до едно бързо правораздаване? Смисъл? Това, че обществото се нагнети достатъчно, да, и този цирей се спука, сега да станем свидетели, правото да стане жертва на едно бързо правораздаване. Има такъв риск. Това е работата на политиците и на правораздавателите, да не се подадат на подобна сприхавост. Но, от друга страна, не бива да осъждаме и онези хора, които във връзка с общественото си възмущение игнорираха и стигматизираха онези, които до този момент нагнетяваха това напрежение. Казват, това било cancel културата. Добре, нека да е cancel културата. Най-сетне хората забелязаха нещо, което дълги години не беше забелязано. Една цяла подмолна просташка, агресивно просташка култура, която е течала по социалните мрежи, разни подкасти, този прословут Тото и така нататък, това в момента е стигматизирано. Защото сега ние сме интелигентни хора и те работи и възрастни, освен това, и не ги знаем, но младите, например, знаят много добре за изключително популярния Киро Брейка, някакви люди, чието предавания, ако можем да ги видим, да се види какво е изсипвано години наред над младото поколение, ние буквално ще се потресем. На какво са плод тези предавания, според вас? На незнание, на търсене на бърз успех, на търсене конспирация? На бърз успех, и зад тях стои пропагандна цел. Пак казвам, трябва да се обслужи този дуализъм, който е изключително удобен за определени фашизоиди. Вижте, аз когато трябваше да кажа своето мнение по онова, което се случи след събитието в Стара Загора, бях изключително недоволен от това, че повечето медии се съсредоточиха върху психологическия профил на изрода, казвам го в кавички. И не обърнаха внимание на политическия профил на всички, включително на него и на онези, които са около него. Всъщност това е страх да се стъпи на криво, политическа коректност, криво разбрана или какво е? Не, това е подмолно и създателно внедряване на фашистки, путинистко-фашистки идеи в страната ни. Трябва да се обърне внимание, че прословутия изрод от Стара Загора не е просто комплексар. Той е татуиран патриот по тертипа на Възраждане. Той произвежда такива татуирани патриоти. Същия този, който е бил просто неуверен в себе си мъжкар, има във Фейсбук профила си призиви да се участва в референдума за мир и суверенитет, което означава, че е най-малкото принципен путинист. Съдийката, която стана печално известна с това, че го пусна на свобода, класифицирайки подвига му като лека телесна повреда, е и пълно е във Фейсбук профила и с публикации от типа на Европа загива, не чухме Путин, затова сега слушаме бомбите, Съединените щати водят абсурдна война с Русия и така нататък. Това може да се види, буквално може да се види. След това, вижте, как няма да се появят субекти, които смятат противозаконните си действия, агресивните си действия, за нещо като свещени народни въстания, след като в България президента на републиката Румен Радев нарича цял социален слой безродници и нихилисти. Когато председателя на профашистската партия Възраждане Костадин Костадинов твърди, че онези, които ни управляват и които са избрани с около милион гласове, са национални предатели. Когато до вчерашния главен прокурор Иван Гешев нарича политиците политически буклук. Всичко това влиза, така да се каже, в съзнанието на неуверени, комплексирани, слабокултурни хора,
които смятат, че щом е така, щом в България ни управляват национални предатели, щом отгоре стои един политически боклук, следователно ние трябва да въздадем народно правосъдие, ние трябва да въстанем. И хулиганските им действия се преживяват от тях като въстания, т.е. имат позитивна стойност за тях. Употребихте мир и национален суверенитет, два термина, с които също се спекулира много. Разбира се. Какво е мир днес и суверенитет какво е? Защо има неразбиране за тези? Ви вижте, тук отново трябва да видим какво стои зад тези думи. Президента Румен Радев, например, непрекъснато говори за мир, като свързва този мир с отказ от помощ за нападнатата от нацистска Русия страна Украина, което означава, че за него мир означава капитулация на Украина и победа на Русия. Ако казваш мир ще настъпи, ако не помагаме на нападнатата страна, то означава да кажеш мир ще настъпи, когато нацистска Русия победи и ние с въздържането от помощ трябва да и съдействаме за това. А суверенитет? Суверенитет. Зад суверенитет стоят други опорки, които непрекъснато ни биват бълвани в съзнанието ни. Ние не сме суверенна държава, казват. Ние сме в колониална зависимост от Съединените щати, НАТО и еврогейовете. Почти цитирам Костадин Костадинов. Почти го цитирам. Ние не можем да сме суверенна държава, след като в България чужди посолства диктуват нашата политика. Пак почти цитирам Костадин Костадинов. Значи, суверенитет започва да означава за онези облъчени от подобни послания агресивен провинциализъм. И, понеже ние все пак знаем много добре, че не можем да бъдем спокойна и независима провинция, следващата крачка е да постигнем разбирателство с Ноевия ковчег, т.е. с Путинова Русия. Относно го вношение. Протестите, ако не се стигне до развръзка, правосъдна развръзка, има ли опасност българското общество да агресира, протестите да агресират, негодованието да се засили, ако правосъдието се забави? Има предвид колко дълга е крачката, стъпката до желанието за мъс, за собствено правосъдие? Ама не мъстът тези, които са недоволни от това, че в страната няма върховенство на правото в смисъл на това естествено право. Те не мъстят. Тях ги стилизират като меки китки, като жълтопаветници, като умнокрасиви. Те протестират, но никога до този момент те не са извършвали подобна агресия. Агресия извършва другата страна. Именно тя извършва агресия, защото тя смята, че, и това е другия дуализъм, който беше внедрен, елита и народа, елита презира народа и поради тая причина народа трябва да му го върне, с, нека се израза, както те се изразяват, с някакви тупаници или с нещо от този род. Агресията няма да дойде от онези, които стилизираха и започнаха да наричат либерали, независимо дали са леви, десни и така нататък. Тя ще дойде именно от онези облъчвани от тази именно подмолна фашизоидна култура, която бе внедрена в България. Нямам опасения от това, че онези, които, например, излязоха да протестират пред съдебната палата преди седмица, ще агресират и ще започнат да бият някого. Да се върнем на психополитическия модел на насилника. Има ли успешен модел за социална интеграция на такива хора на база на това, което вие казвате за това какви са те днес в България? Какво трябва да се случи? Културни натрупвания, медийна промяна, образователна промяна, политическа промяна? Къде е? Еми, разбира се, всички тези неща трябва по някакъв начин да се случат. Те са изключително сложни да се случат, защото ето, например, медийна промяна. Какво означава медийна промяна? Значи, достатъчно е да обърнем внимание на
това, че в Българското национално радио всеки ден ни облъчват част от населението хора като Петър Волгин и неговата жена и ще се дигне страшен шум. Вие сте за цензурата и така нататък. Има ли американска пропаганда? Ако твърдят, че има руска така, ако ние твърдим, че има руска, има ли американска пропаганда? Аз не съм забелязал сега, нека специалистите да ме опровергаят. Във всеки случай, нито една от пропагандите, дори руската пропаганда, не е толкова откровена, че не може да бъде посочена с пръст, с някои изключения. След малко ще кажа за изключенията. Пропагандата на Русия се води по много по-перфиден начин. Не се пропагандира Русия, пропагандират се онези погрешни, примитивни и т.н. християнски ценности, с които започнахме нашия разговор. Не се пропагандира непосредствено Русия, а непрекъснато ни се говори за развалата на Запада. Това се прави по много хитри, понякога перфидни начини. Да кажем, някъде там на Запад някакво семейство не пожелало да запише новороденото си дете с определения му биологичен пол, защото трябвало да изчака то да порасне и само да си избере пола. Сега, такива истории има навсякъде по света. Това е единична, екзотична, тъпа историка, но пропагандаторите от руска страна я разпространяват светкавечно, тя залива социалните мрежи и поражда обобщение. Вие знаете ли какво е на Запад? Ето, това е на Запад. Същевременно никога не ни се казва колко са здравите семейства в Европа и колко са здравите семейства в Русия, например. Ще се окаже, че статистиките показват, че в Русия развалът е дълбока, но не, те са православни, те са християни, Западът е такъв. Обикновено така се води пропагандата. Тя не се води директно. Макар че, и тук ще кажа за изключенията, в България напоследък се води откровена такава пропаганда. Сега дайте си сметка как се получи, да кажем, казуса с украинския сайт Миротворец. Искам да го разкажа накратко, за да обърна внимание нашите слушатели в момента. На 13 юли, струва ми се, в маргиналния подкаст на Мартин Карбовски, впрочем, човек, който също пред 99-та година разказва историйки как се опитал да изнасили две жени, ама как те го набили накрая, позорни истории, не отстъпващи на разказа на Тити Папазов. Та същия този Мартин Карбовски кани в подкаста си не някой друг, а говорителката на самия Владимир Путин, Захарова, която най-вероятно никъде в цивилизования свят не би получила трибуна. И в продължение на час и половина тя ни сипе всички опорки на Путинова Русия. Всички опорки, всички отвратителни лъжи, включително за това, че украинците си инсценирали убийствата в Буча. И между другото, казва на Мартин Карбовски, знаете ли, че има един украински сайт, в който има списък на врагове на Украина, набелязани за ликвидиране, и които след като бъдат ликвидирани, биват отбелязвани с тикче. Лъжа, разбира се, но още на другия ден, могат да го проверят слушателите, ако искат, буквално на другия ден, Румен Радев, нашият президент, обръща внимание на българското правителство, че до този момент не е взело отношение по сайта Миротвореца, в който фигурират имена на български журналисти и политици, Георги Първанов и така нататък. Започва един шум, казионните медии го подемат и направо се стига до активно мероприятие. Мартин Карбовски, следователно, заедно с говорителката на Владимир Путин, извършват в България активно мероприятие. От тогава един месец се шумоли по сайта Миротворец
казват се разни неща, трябва да бъдат опровергавани, ама вижте, това не е сайт за ликвидиране, ама вижте, той не е на руската държава. Външната ни министърка привика дори посланичката на Украина, за да даде обяснение. Оня ден в България беше шефа на украинското разузнаване, питаха министър Тагарев не за нещо друго, ами обърнал ли е внимание на сайта Миротворец и така нататък и така нататък. Ето как се получи така, това. Да, но все пак връщам ви към тази тема, че според мен има неща, на които не трябва да обръщаме никакво внимание, а да се занимаваме с прогресивни идеи, защото ако се затлачим в опровергаване на всички тези хора, няма ли да изпаднем в един перпето мобиле, цикъл и капан, който е излишен. Има такова нещо. Има такова нещо. Но работата по внедряване на нови идеи и на гледане напред е безкрайно трудна. Аз ще трябва направо да ви кажа, че последните, които бяха патриоти в смисъл, че градяха страната, задаваха и някакво бъдеще, строяха я, са хората, които ни управляваха до 2001 година. Правителството на Иван Костов. Всъщност, оттам нататък патриотизмът стана ретроспективен. Между, да, между агресивен патриотизъм, за който вие говорите, и патриотизъм. Не, не, това даже не е патриотизъм, този агресивния. Той е ретроспективен патриотизъм. Той не иска нищо да прави със страната. Питайте патриотите какво искат да направят. Те ще ви отговорят най-вероятно да излезем от Европейския съюз и НАТО. Тоест, патриотизма е изолационизъм. А какво ще направите вътре в страната? Ще затворим жълтопаветниците в Белене или ще ги пратим да строят тунела под Шипка и под Петрохан? Пак цитирам Костадин Костадинов. Това ще правят със страната. Друго какво ще правят? Ще изкореняват джендър идеологията. Какво въобще имат като идеи за строителство на тази страна? Нямат никакви идеи. Ретроспективен патриотизъм, който не е никакъв патриотизъм. Гордеем се с войните на Самуила. Войните на Самуила са живели някъде през 10 век и следователно това въобще ни ни касае. Да, добре, хубаво, можем да им отдаваме някаква почет, но какво правим сега? Къде отиваме сега? Защо имаме това ли не визии? Се разбира? Това е въпрос. Защо днес това не се разбира? Защото разговорът е само за миналото, патриотизъм, а не за бъдещето. Защото фашизоидните страсти са елементарни страсти. Те много лесно могат да бъдат възбуждани. Примитивните страсти е достатъчно буквално едно копче да натиснеш и готово. Това да имаш недоверие, което лесно се превръща в омраза към чужденец, е примитивна и много лесно възбудима страст. Това да изпитваш тревога от някой различен, па ако ще и с сексуалната си ориентация различен, е много лесно и веднага се превръща в омраза. Така че всичко това много лесно се прави, а другото се прави много, много, безкрайно трудно. И то често пъти трябва да се прави с цената на жертвата. Ако някой мисли, че строежа на нова България веднага ще заслужи благодарност за онези, които са строители, дълбоко се лъже. Вижте, наскоро някакво си глупаво проучване четах, направено май от вестник 24 часа, кой бил променил най-дълбоко България, кой бил най-заслужил за България, и там, видите ли, някъде на първи места стои Тодор Живков. Това е безспорен абсурд. Тодор Живков е щел безспорно, ако не ли направи 16-та република на Съветския съюз, и тогава щяхме да имаме същата съдба като Молдова. Същевременно там не фигурира, да кажем, единственият, убеден съм в това, абсолютно съм убеден, единственият, който промени дълбоко и позитивно историята на най-нова България. Това е Иван Костов. Безспорно. Заради него, с неговите усилия, ние влязохме в евроатлантическия свят, ние направихме своите стъпки към Европейския съюз и благодарение на това ние живеем в съвършено различен свят. Ако някой от тези се събуди 40 години по-рано,
той ще бъде буквално потресен. Той няма да има откъде да си купи всичките тези джунджуфийки и стокички, няма да има къде да седне да изпие една чудесна немска бира, няма да има къде да отиде на почивка извън границите на страната. Пейзажа в страната ни е съвършено различен и този процес стартира тогава. Тогава именно, 1997-2001 година. Е, благодарност има ли? Няма благодарност, но хората, които действат като такива патриоти, не очакват и не бива да очакват благодарност. Благодарност, възторг, обикновено се изсипва върху онези, които възбуждат ниски елементарни страсти. Разбира се, това е благодарност и възторг, който трае от днес за утре, от утре за други ден и така нататък. Спомнете си колко такива национални герои минаха, заминаха и никой вече ги не помни. Още един етикет, който се използва често, национален предател. Що е то национален предател? Ма вижте, това е нещо, което според мен направо си заслужава съдебен състав. Как така ще наричаш представители, които са избрани с гласовете на хиляди хора, национални предатели? Това означава, че в България живеят над 1 милион национални предатели, защото те са гласували за онези, които Костадин Костадинов нарича национални предатели. Но вероятно и те могат да кажат, че и те са избрани от стотици хиляди хора. Е, хубаво да е, те са избрани, но все пак техните избиратели са тези, а другите, всичките заедно, са много повече, все пак те не са навластнали. Не можеш да наричаш национални предатели е така просто без... Един от бичовете не е ли това? Вие не сте... В добрия смисъл ще го кажа, не мерите думите си, не сте политически коректен. Не е ли един голям бич това, че тъй наречените говорители на либералната демократична общност, говорителите на елита, са по същество хора, които изключително много си мерят думите и падат жертва на политическата коректност? Да, вижте сега, това е все пак те са друг културен слой. Как да не си мерят думите? Сега, разбира се, ако трябва да изсипя емоциите си тук, и аз бих могъл да употребя думи, които са ужасяващи спрямо онези, които не харесвам. Никога няма да го направя, защото това е просто недопустимо, тъй да се каже. Какво да поискаме от демократичните политици? Да започнат да говорят като Костадин Костадинов? Няма как това да стане и в това е ключа на успеха на такива като Костадинов. Пак ви казвам, лесно се възбуждат примитивни страсти. Трудно обаче, трудно минават идеи, които изискват някакво мислене, някаква съобразителност, някаква визия. Вчера се замислих, нека да ви кажа нещо, което може и да е спорно. Аз лично съм отраснал в една генерация, която по времето на социализма принадлежеше към онази младежка субкултурна широка група, общност, която се наричаше хипарска. Не в смисъл, че... За кои години говорите? Аз съм роден 56-та година. 65-70. Значи, след 70-та година при нас това. Аз не казвам, че ние бяхме хипари в смисъла, тесния, собствения смисъл на това, което е било на Запад. Ние имахме щастието, бидейки такива хипари, свободолюбиви и така нататък, да не сме жертва на изкушенията на западните, на оригиналните хипари, които се увличаха по комунизма и левичарството, защото го живеехме този комунизъм. Но тази наша генерация, бидейки свободолюбиво оттласкваща се от комунистическия тоталитаризъм, същевременно възпита в себе си нещо, което е наследство, за което аз съм благодарен. За първи път тогава между мъжете и жените имаше наистина равноправно отношение. Противоположно и на предходните поколения, които живееха все още в някакъв стародавен
патриархализъм, различна и от днешните млади поколения, които са облъчени от този мачизъм, за който говоря. Равноправни отношения между мъжете и жените. За първи път жените бяха толкова активни в отношенията си към мъжете, колкото и мъжете към жените. Тогава герои, в даже битовия, даже ако щете сексуалния смисъл, бяха не нацепените батки, както ги наричат днес, а хора с очарование и оригиналност. Ние имахме тогава особена симпатия и пиетет, афинитет към оригиналния човек, към очарователния човек. Ако щете дори, имахме великодушие и към маргинала и харесвахме маргинала, защото именно, защото бяхме бунтовници и защото да не бъдеш маргинал по времето на социализма означаваше да бъдеш колаборант с социализма. Всичко това възпита у нас ето тази дълбока базова нетърпимост към днешните фашизоидни изцепки, към днешния мачизъм, към днешното охулване, мразене на жените, наричането им с имена, с които ги нарича, да речем, Вежди Рашидов и така нататък. Всичко това е наш бекграунд. Чудя се, как бихме могли да го предадем по някакъв начин на новите поколения. Как бихме могли да го направим? Без да ги направим левичари, защото не бива, и някакси да го предадем. Ето това, например, е нещо, за което аз лично се размислям. Субкултурата е била различна. Субкултурата включва... Ама субкултурите днес са изключително много, но повечето от тях са, честно казано, дефективни. Значи те воюват помежду си. Там са Левски, ЦСК, такива срещу онакива, едни ходили с сини маратонки, други с зелени връзки, някакви, аз вече наистина не мога да ги разбера. Пак казвам обаче, да изпитваш пиетет, герой, герой на компанията, сексуално привлекателен човек, да бъде някой нацепен батка, такова нещо при нас просто нямаше. Бяха известни герои, дългокоси, оригинални, слушащи някакви музики, увличащи се дори глупаво често от някакви духовни течения. Аз лично съм дълбоко благодарен, защото намерих пътя си към християнството. Но други, например, завиха към някакви индийски работи, но имаха някакви духовни интереси, дори да са били инфантилни, дори да са били нездрави. В днешно време такова нещо няма. Отива във фитнеса и след това отива, не знам къде, да се понадруса нещо, да си намери някоя шафрантия, както се изразяват. Ужас, това трябва по някакъв начин да се борим. Аз лично все още не мога да кажа как да го направим. Едно отклонение, как по най-логичен начин да се изчисти един, според мен, излишен спор, но все пак разединяваш обществото, една доминираща публична тема, а именно националния празник, 3 март или 24 май. Първо, какъв риск има, защото това го виждаме всеки ден, този спор да минира разума, той го минира непрекъснато. И защо по дяволите не може да по адекватен начин да бъде обяснено? Защо не трябва да бъде едната дата, а трябва да бъде другата? Това ми се струва дълбоко второстепенно и се е много голям шум се дига по него. Обикновено напоследък се дигат шумове около второстепенни неща. Защо да не е 3 март? Ами защото се намираме в особена геополитическа ситуация в момента. В момента в света има зло, глобално зло. И то се нарича Русия. Това е нацистката държава на началото на 21 век, абсолютно безспорно. Вижте, 3 март в последните години буквално беше стилизиран като русофилски празник. На шипка се веят руски знамена. Произнасят се дитирамби за нашите освободители. Пристига тук тъй наречения руски патриарх Кирил и започва да ни се кара за това, че благодарим не само на руснаците, ами и на некои други. И така нататък. Това действително довежда до там, че в днешно време ние май все пак трябва да пресечем това. И
да изберем някакъв друг национален празник. Пак казвам, не съм кой знае колко мотивиран да се боря за едното или за другото, но разбирам, много добре разбирам, онези, които мислят, че днес трябва да изберем друга дата за официалния. Дори определени политически групировки печелят от един такъв обществен дебат. Еми печелят, разбира се, пак казвам, това е шумотевица по повърхността, която собствено ни позволява или не позволява на голяма част от обществото да погледне в дълбочина тревожните проблеми. Да запазим 3 март, обикновено и много често говорят не хора, които са за 3 март, а които с това прикриват своята путинофилия днес. Това е абсолютно безспорно. Абсолютно безспорно. Проевропейски ли е, продемократично ли е, ако политическа групировка определено печели, откровенно печели от насаждане на идеи за национализъм, всичко това, което говорихте, да се повдигне въпроса за ограничаване на присъствието ѝ? Да, аз съм съгласен с това, колкото и това да звучи стряскащо за някой. Да, има включително изработени норми на Европейския съд по правата на човека, според които има критерии, при които определена политическа партия би могла да бъде забранена, и такива политически партии в Европа и в Близкия изток са били забранявани. Сега, големия въпрос е дали партия Възраждане в момента попада под тези критерии. Бе направено едно изложение от Българския хелсински комитет неотдавна, в което бяха събрани всички изказвания на Костадин Костадинов, всички действия на тая партия и така нататък, и бе предложено на българската прокуратура да започне такава процедура по забрана. Не знам дали това ще се случи, хич не ми се вярва, че ще се случи, но има нещо такова. Сега нейни активисти са си присвоили правото да бъдат филмови и литературни критици. Забележете, един филм близо, който беше, трябваше да бъде прожектиран в София, във Варна, в Пловдив, онези го набедиха за педофилски филм и систематично възпрепятстват неговите прожекции, като хвърлят бутилки, яйца, крещат, нахлуват. Това са точно методите на хитлеристските борци срещу извратеното тогава еврейско изкуство. Но ето, те някъде постигат целта си, говорим за тях. Как може да бъде свалено това напрежение от третостепенната тема 3 март до по-сериозни теми? Това напрежение в обществото, защото определени групи се възползват именно от този нон-стоп непрекъснат дебат. Те, когато ние не говорим за прогрес, това напрежение, ние говорим за регрес. Те направо го нагнетяват това напрежение, не те се възползват от напрежение, те го създават това напрежение, нека да бъдем откровени и честни. Когато ти кажат, че да речем еди какъв си филм е педофилски, това не може да ни възпали хората, които не са така, значи, в България дават филми за педофили, това тревожи. Но, ние сме в колониална зависимост от Съединените щати, това тревожи. Още ни вкарат във война с Русия, това не може да не тревожи. Как да стане снемането на напрежението? Не ми е много ясно. Аз лично съм склонен да не придавам много голям ръст на тези хора. Тоест, дразне се, когато по отношение на Възраждане и на всички тези възникват някакви страхове. Колкото повече се страхуваме от тях, толкова повече техните привърженици ще бъдат мотивирани да ги докарат на власт. Не, и тук аз не го казвам просто като политическа тактика, аз действително мисля, че колкото и да са гласовити, колкото и да са вредни, тези хора няма да могат да вземат властта в България и да извършат онова,
за което се заканват. Просто всъщност, няма да популизма стане. Променя ли политическата картина чак толкова? Популизма променя ли политическата картина чак толкова или всичко е в рамките на европейската нормалност? Навсякъде не, не, има... не е в рамките на европейската нормалност в България. От доста години в България популизма разрушава политическата ни система и гражданската ни менталност дори. Той има много лица, българския популизъм. Не е само този агресивен национализъм, не е само прикрития путинизъм. Ма вижте ги медиите, значи обърнете внимание, аз си правя труда, въпреки че има много други по-сериозни работи, да следя онези, които аз наричам казионни медии. Разни вестници, като 24 часа, Труд, Българската национална телевизия на Кошлуков, Българското национално радио и така нататък. Тази дихотомия между жълтопаветници, умнокрасиви и въобще елит и народ се внедрява от тях от поне 10 години. Това е много каверзно, много тревожно. Вече става невъзможно почти да кажеш нормално е във всяко общество да има елит. Ако едно общество няма елит, то е болно. Не, при нас се внедрява мисълта, че да има елит и не елит е неестествено, вносно, ужасно, перверзно и т.н. Няма как да няма елит. Има елит. Въпросът е кой е елита, разбира се. И тук онова, което някакси ни липсва. Елита не е свръхталантливите. Свръхталантливите са божа дарба и те не могат да бъдат нито създадени, нито постоянни, нито многолюдни. Елита са хората, които строят страната, които предават този ентусиазъм семейно-родово и които са на равнището на съвременната световна култура. Елита не стана ли част от елита? Прощавайте. Да. Част от елита, вероятно по оправдани финансови причини, не стана ли в един момент на прехода придворен на властта прекалено много? Не, не е станал. Част, разбира се, има такива хора, които станаха придворни, но е силно съмнително дали те въобще принадлежаха към елита. Това да ти дават думата ден през ден по официалните медии не те прави човек, принадлежащ на елита. Сега съжалявам, но какъв елит, например, е Вежди Рашидов. Един хубаво, добре, скулптор там, не го знаем колко велик е, но, честно казано, един прост човек. Но той е от елита. Кой ли не е от елита? Това да си депутат не те прави също така член на елита. Пак казвам, това качествата на елита не са тези да стоиш по върховете или да шумолиш по медиите, а ето това. Да имаш някакъв свой принос в строителството на тази страна, в произвеждането на нейното богатство, ако щеш, в превръщането на тази кауза в твоя семейна и родова кауза. Какъв е бил елита на възрожденска България, за която толкова ронят сълзи сегашните популисти? Би той е бил точно такъв. Това са били хората, които са започнали от някакви занаяти, които буквално са станали господстващи в Османската империя, а след освобождението това са хората, които произвеждат богатството на страната. При това, дайте си сметка, всички тези хора, целите им родове са такива. Целите им родове са такива, а освен това са на равнището на съвременната тогава европейска култура. Някои от еленските чорбаджийски родове, например. Ми там това са хора, които са първопроходци в политическия живот на България след освобождението, хора, произвеждащи и затова богати и същевременно в същите тези еленски родове се появяват хора като Петко Ю Тодоров, писател,
от мина, каравеловите и така. Елитът не защитава ли, елитът не защитава ли прекалено много политическата коректност? Прекалено много? Не мога да. Значи, в България проблема с политическата коректност е според мен измислен. В България цари такава словесна разпасаност, че да се притесняваме от политическата коректност точно ние в България не е абсолютно смешно според мен. Не, не. България елита не защитава прекомерно политическата коректност, даже не я изпазва достатъчно, а пък въобще средата в България е такава, че да се тревожим от крайностите на политическата коректност е чак смешно. Освен това, политическата коректност не е непременно нещо лошо, както се опитва да ни казват. Вижте, човекът е грехопаднало същество и това ви го казвам като християнин. Тоест, според учението на християнството, човека следователно е удобно склоним към грях. Това е термина. Тоест, той лесно се срива в греха. И следователно, ако не си слага спирачки, той е склонен да отива към дъното. Ще ви дам пример. Много се смеят, много критикуват за това, че, видите ли, вече не можем да казваме цигани, трябва да казваме роми. Добре. Отменяме и отутре вече не казваме роми, а казваме цигани. Гарантирам ви, след 2 месеца ще започнат да говорят за мръсни цигани, след 4 месеца ще започнат да говорят за тези черни отрепки и на следващата година най-вероятно ще поискат да ги правят на сапун. Следователно, трябва да има някаква мяра. Това е християнска норма, ви го казвам. Да не би светите отци на църквата да си позволявали да говорят... Забележете как е в Библията дори, бе, уважаеми. Вижте, там как се казва включително за месечните цикли на жените. Обикновеното у жените. Всичко това е с някакви думи, някакви... По-особено казване. Искам да кажа, политическата коректност, която толкова много усмиват, даже от християнска гледна точка има своите оправдания. Не казвам, че там няма крайности. Там действително има глупави крайности. Ще редактираме Том Сойер, за да не... Хареса ми думата мяра. Нека да използваме. Мяра, разбира се. Защо? Имате ли обяснение, защо много смислени хора се улавят в капана и водят войни в социалните мрежи? За кое? За какво ли не? Еми, вижте, социалните мрежи са нов феномен. Там за първи път една дискусия вече не е необходимо да се води от хора, които са на равнището на проблема, по който се дискутира. За първи път там абсолютно равноправно могат да водят дискусия по сложна и висока тема хора, които са квалифицирани за това и хора, които въобще не са квалифицирани за това. И разбира се, това е негативната страна на Facebook комуникацията, където, да речем, ако аз съм специалист по християнство и кажа нещо във Фейсбук, един вчерашен зилот може просто да ме наруга и да каже, че не е така, и да каже някаква глупост. Това е, да, така е, то устрастява. Сега представете си каква свобода това е за аматьора. Той може да говори да заедно с специалистите по всяка една тема. Така че това устрастява хората и действително понякога това има сенчести ефекти. Глупаво е, даже смехотворно е понякога. От друга страна обаче, в нашата медийна ситуация, при която основните медии са почти изцяло окупирани от това, което аз нарекох експорт от нацистска Русия, свободата в социалните мрежи понякога е от огромна полза, защото дайте си сметка, че ако не бяха социалните мрежи, онова, което преживяхме в последните дни тук в България, просто никога нямаше да се случи. То нямаше да стигне до официалните медии въобще. Да завършим така. За кои възприятия наши за случващото се в политическия живот в България продължаваме да сме наивни? Наивни сме, че в България се поражда фашизъм.
Ние трябва да сме бдителни за това и да се борим с него и да го пресичаме. Освен това, трябва много ясно да посочим източника на този зараждащ се в България фашизъм, и аз ще го кажа абсолютно смело, това е нацистка Русия. Всички топоси на българския фашизъм от едно десетилетие насам, незабелязвано, защото хората не се грижат да го гледат, идват от там. От нацистска Русия. Професор Калин Янакиев в форума на Дарик Радио за идеи, стълбището. Много ви благодаря. Благодаря ви и аз.